Без никакъв спор, най-популярни сред нумизматите в България са петолевките от сребро, които са правени в годините на нашето княжество, като годините са 1884, 85, 1892 и 1894 година. Това са четирите стандартни сребърни петолевки, които са най-търсени и днес. Разликата, най-скъпата е безспорно 1884 година, като освен че монетата е най-стара от тези 4 монети, тя е и в най-малкия тираж. Според каталога 512 473 броя. Следващата през 1885 година е в тираж малко над 1 и 400 хиляди бройки. През 1892 година петолевката е в тираж от 1 милион, а през 1894 тиражът е 1 и 800 хиляди броя. Сред монетите са с стандартен грамаж от 25 грама. Вече на пазара са и много от монетите с китайска имитация, като мнозина продължават да лъжат купувачите и да искат пари за нормални монети. Като разликата основно е в грамажа. С една бездна ние може да уловим разликата, като стандартната монета е до 5 десети разлика от 25 грама, докато китайските ментета могат да бъдат с грамаж 22 грама или 26 грама, което е сигурен знак, че монетата е фалшива. Има и други белези, като основно трябва да гледаме гурта. Китайците не могат да докарат нашата оригинална гурт, като буквата Ж им е малко трудна. Но трябва да се загледаме в гурта основно, когато купуваме, но задължително, когато купуваме монета, трябва да имаме везна. Това са част от моите монети, които са в моята колекция. Ето монетата от 1884 година. До нея монетата от 85-та година. В тези два вида монети виждаме знамето, като най-добрите екземпляри може да прочетем България в знаменцето тук. Стандартната гурт Боже пази България е и 84-та и 85-та година. През 92-94 на аверса, на гърбът на монетата, може да видим ликът на княз Фердинанд. Ето и тук. Като пък тук захабяването, за мен лично, критерият основния е мустака. Мустака на Фердинанд трябва да има хубав гайтан. Най-качествените от тези монети, естествено, имат и матричния си гланц, но цените вече са съвсем, съвсем други. Говорим някой път и за 4-цифрени суми. Ето и какво трябва да показва една везна с една стандартна монета. Тук не говорим за висококачествена монета, за една стандартна монета 2486. Това е една монета, която в момента продавам, защото излишък в повече ми идва в моята колекция, тъй като вече е запълнена.
24,86. Има монети стандартни, които са 24,7. Тук сред моите колекции, естествено, по-старите монети са с по-нисък грамаж. Ето сега ще проверим грамажът на 84-та година. 24,76. Абсолютно един много добър грамаж за тази първа емисия от сребърни 5 лева в българското княжество. Това общо взето може да се каже за българските петолевки, които, още веднъж повтарям, са сред най-търсените от българските нумизмати. Тази монета в момента е обявена за продажба от мен. Тя има и така остатъчен матричен гланц, който може да се види в видеото. Основно кланце в буквите. Толкова от мен за сега за петолевките.